Добро утро! Добро утро! Надявам се, че сте добре. Надявам се, че сте събудили свежи, отпочинали, щастливи тази сутрин. Едно от важните неща е ние наистина да се чувстваме добре, да ставаме свежи и да имаме енергия за ежедневието си, за всичките срещи, през които трябва да минем през деня. Записвам това видео, защото всъщност тази седмица ще се случи нещо, което не се случва обичайно. Нещо, което наистина е специално, нещо, което е различно. Събота и неделя имаме национален Success Training семинар, национален STS. Искам да ви кажа, че нещата, които сме приготвили, хора, вие не може да си позволите да не дойдете на това обучение. Направете всичко възможно да се снабдите с билет от вашия спонсор и да бъдете. Събота, неделя ще инвестираме в себе си, ще инвестираме в ума си, ще учим, ще ставаме по-добри и когато започне следващата седмица, ние наистина сме наистина по-ефективни в работата си. Искам да ви дам идея, че идват зимни месеци, идват снегове, идва студ. На никой не му се излиза на къртовския труд. Трябва да знаем как да вършим ефективно работата си, да имаме висока успеваемост и наистина да имаме успех в това, което правим. Затова има специални теми, които сме подготвили в този уикенд. Бъдете в фокус, бъдете на линия, вземете си своя билет и наистина бъдете там. Има едно нещо, което аз чувам от най-великите спортисти. Първото нещо е да се появиш. Първото нещо е да се появиш. Има обучение. Появи се там. Може да е много трудно, може да трябва да говориш с различни хора, може да трябва да организираш ежедневието си, може би имаш някакви други неща. Организирай го. Поеми инициативата, дай от себе си, ангажирай се и се появи. Това нещо може да промени живота ти. Това нещо може да промени начинът ти на мислене. Което от своя страна ще промени бизнеса ти, ще промени финансите ти, ще промени много неща, кардинално. Знаете колко е важно обучението, не го пропускайте. Желая ви успех, бъдете активни!